на децата. Мамо, бързо, где е Пита и води ме в Маргарита. Това са звукове. Хайде първо да поиграем една игра, която всички знаем и харесвам. Аз ще ви кажа един звук. Вие ще измислите думичка, която да започва с този звук. Например, звукът Л. Вики? Вода. Виктория Линкова? Вики. Вики. Зара? Вяра. Браво. Филипчо? Вагон. Вагон. Поли? Вино. Вино. Але? Влак. Влак. Сега много ще ви кажа звукът Р. За Мони. Риба. Риба. Ники? Рали. Рали. Иван? Рак. Рак. Кой да вдига ръчичка? Краси? Рапан. Рапан. Браво. Още? Дари? Райна. Райна, това е име, да, също. Тити? Роки. Рали? Рая. Рая, добре. Сега внимавайте. С кой звук започва Алекс твоето име? С звука А. С кой звук Емо започва твоето име? С звукът Е. С кой звук Ники започва твоето име? С звукът Н. Ами Еличка, с кой звук започва твоето име? С Е започва. Браво! Да, всички деца знаете. Сега ми кажете, кои бяха гласните звукове? Тези, които изговаряме с широко, по-широко или по-малко широко отваряме носа? Кой? Аля? Ще ми кажеш. Я. Да. Няма кажи видите. У, Е, И, Ю, Я. А, О, У, Е, И, Е. Как се наричат останали? Едните са гласни, останалите Йоанчо? Другите са гласни. Другите са съгласни. Когато един звук или повече се свържат, какво се образува, деца? Кой бил? Я си помислете добре, какво са? Сричка. Сричка, деца, се образува. Кой ще ми каже сричка сега? Сричка. Йоан? Ба. Ба.
Моли? Ри. Ри. Браво. Не. Не. Аля? Да. Да. Алекс? Ма. Ма. Уил? Ро. Ро. Това са сврички. Свричките деца, когато се съберат една, две или повече сврички, образуваме Иван? Думичка. Думички, разбира се. Думичките са различни по значение. Могат да са имена, могат да означават предмети, но те се образуват като се съединят свричките. Така. Хайде да ви кажа една думичка. Вие ще ми кажете кой звук е първия, с кой звук тя започва. Думата е за. За. С звука з. Хайде да променим звука з и да сложим друг звук, който си искате вие. Да видим дали ще се получи друга дума или ще остане същата. Друг звук. Я сложете звука. Какво ще стане? Цар. Става ли друга дума? Царевица. Цар. Казваме думата за. Сменяме първия звук, не з, а ц. И става друга дума. Ясно? Помислете друг звук да сложим, освен ц. Ако сложим звукът в, какво става? Вар. Друг звук. Кажи. Я сложете, например, какво ще стане, Вики? На, разбира се. Когато сменяме първия звук, началния звук, тогава се изменя и цялата думичка. Хайде, обърнете се за малко към. Така. А вляво има, освети сочето, обърнете се само. Вляво има картинки, вдясно има модели. Коя е първата картинка? Това е жаба. Хайде всички заедно да кажем звуковете. Ж, а, м, а. Потърсете модела на думичката жаба. Потърсете го, деца. Намери ли го? Кой го намери? Вики? Линкова? Така ли е? Я да видим. Вярно ли е? Да. Втората картинка? Да кажем всички. За, а, Вярно ли е? Да. Мечка. Всички заедно. Кой е модела? Голдия ли е? Браво, страхотно! Балон, всички. Точно така. Стана. Аз не го правя по компютъра. Компютъра ни показва дали правилно сме отговорили на въпроса. Какво е нарисувано децато? Да, залесно. Залязва слънцето, изгрява луната. Луна. Тука? А тук? А тук? А тук? Вдясно, във всеки ред има гласни звукове. Разгледайте ги добре. Буквите на кои звукове са изписани и помислете. Думичката луна, на кой ред може да се изпише? Кой ще ми каже? Вики, айди коцева. На кой? На третия. Съгласни ли сте? Да. Я да видим. Да. Втората картинка. Ожидар. Стани прав и ми кажи какво има там нарисувано? Риби. Да. Къде, на кой ред да отиде да се изпише думичката риби? Я помисли пак, Боилчо? На втория. Я да видим какво ще каже компютъра. Добре. Третата картинка? Пиле. Да. Къде ще отиде пиле? На кой казва на последното? Филипчо? Да. Браво. Така. Следващата картинка? Елена.